Бившият американски държавен секретар Хенри Кисинджер е починал на 100 годишна възраст. Той беше първият дипломат на Съединените щати и съветник по националната сигурност при президентите Ричард Никсън и Джералд Форд. Роденият в Германия Кисинджер е починал в дома си в щата Конектикът. Това съобщи в изявление консултантската фирма, основана от него. Не се посочва каква е била причината за смъртта му. По време на кариерата си, продължила десетилетия, дипломатът имаше важна, понякога и противоречива роля в американската външна политика, посочва BBC. Намесата му беше ключова за подписването на парижките мирни споразумения, които сложиха край на войната във Виетнам. През 1973 година беше удостоен с Нобелова награда за мир.